Aşkın ta kendisisin. İçimde kocaman bir dünya kurdum. O dünyanın kalbisin, sen kaderimsin. Aşkın ta kendisisin. İçimde kocaman bir dünya kurdum. O dünyanın kalbisin. Yazılmıştım aşk türküleri sanadır sana. Bu yangınlar, bu yağmurlar sanadır sana. Sana bir şey söylemek istiyorum, kulak ver bana. Seni çok ama çok ama çok seviyorum, seviyorum. Ve bunu bağıra çağıra söylemekten hiç utanmıyorum. Sevdiğini söylemekten utanan insan korkan biridir. Sen benim yanımdayken hiçbir şeyden korkmuyorum. Seni çok ama çok ama çok seviyorum, seviyorum. Ve bunu bağıra çağıra söylemekten hiç utanmıyorum. Sevdiğini söylemekten utanan insan bizden değildir. Sen benim yanımdayken hiçbir şeyden korkmuyorum. Добър ден! Всичко искам да пожелая на всички приятели в този магазин и клуб в София Екол. Най-хубавите булченски рокли, най-хубавите костюми, всички са от него. Това е от Людвиг Сафен на третия етаж. Екол. Добре. Здрасти. Здрасти. Как се казваш? Асен, Асен. На колко си години? 28. 28. Както съм папата.
Папата. Папата си. А защо ти викат папата? Майка беше бременна, той въкъсти папата. Ама има ли някакво значение за да кръстят папа? Той брат ми викал, майко, папата кога ще излиза. И оттам И още оттам започна с бременността и така остана папата. 10 години само папата. Да. Само на лична карта, но знае, че съм на сън. Нали? Защото. Да. Добре. И искам да пожелая на майка ми и на баща ми Спокойно. Пожелай. да са живи и здрави, които всичко направиха за мене. И пожелавам едно внуче до година. Това е от мен. Това ще ми всички казва. От колко време познаваш твоята половинка? Моята половинка, мой приятел Банана, му викат на бати Гали син. Той се ожени, бях на неговия годеж в село Дебнило до Троян. И няма и 10 дена и аз се запознах. Айсел, викам на нейната връчетка, Айсел, така, викам. Нещо викам, моля да уредиш. Всичко стана за кратко време, за 9-10 дена. Да. За 9 дена се оженихме и миналата година беше годежа на 23 септември. И затова много бързо стана на Бърза любов. Да. Нямахме работа по Фейс, нямахме работа по Скайп. Всичко No, беше да. истинско. Да. И не съм вярвал, че за 10 дена ще се ожена и сега направих една година с жена си и много хубаво се разбирам. Добре. Да те попитам нещо. Какво мислиш за изневерата? Не вяра. Да, за изневерата какво мислиш? Тук той не пита. Не. Значи не си застрахован. Никой не е застрахован от изневера. Не. Би ли изневерил? Не, никой няма да изневера на жена си. Да, но преди малко каза то, като дойде не пита. То като ти не пита. Всеки ден не може да ядем по пържола. Значи искаш и леща. Да, трябва малко да се смени порциона. Значи може да... Има възможност да изневериш. Не, за сега няма. Да. Само тя да не ми направи нещо. Аха. Добре. Всичко от жената зависи. Добре. За бъдеще какво си пожелаваш? За бъдеще най-много искам да сме живи и здрави, семейството да ми е живо и здраво. Да. И по-друго няма. Да сме живи и здрави. Разбира се. Всички да сме живи и здрави. Това е на първо място. Като деца? Като деца колко деца искаш? Две момиченца искам. Две момиченца? Добре. Две момиченца. Момче не ми трябва. Много проблеми. Как мислиш, как ще ти мине сватбения ден? Не знам, надявам се да бъде хубаво, както и времето е с нас. И слънцето е с нас, дано да сме всички усмихнати на този ден. Да, дано. И не забравяй, че денът ще мине хубаво, ако всичко зависи от вас. Да, всичко зависи от мене малко. Не само от тебе, от твоята половинка Да. и така нататък. И пожелавам на всички, където бягаха и чака с мене, за бати и аз, Които са помагали. за бати Дан, за бати Мечо, за кака за Чичо, за кака Дилхан, за да кака Дилхан семейството. Пожелавам хората винаги родени са с добро и с добро да си бъдат цял живот. И пожелавам много успех в живота и много здраве. Пожелавам всичко най-добро на всички и в Мундена и всички хора от нашите и от град Левски всички. И аз ти пожелавам да изкараш един прекрасен сватбен ден и за бъдеще За бъдеще много успехи. Да каже Господ вече. Всичко Божа работа. Да. Добре, ще се видим малко по-късно с тебе. Да. Да. Я снимайте. Снимай ги двамата. Добре. Ти какво ще пожелаеш за малко семейство? Здраве, щастие, дълъг семейен живот. Да. По-хубаво от това няма, най-вече здраве. И Да. все така да се обичат, както от първия ден, така и да останат до последно заедно.
И пожелавам всичко за това семейство, пак го казах. И пак я пожелаем много живот и много здраве. И все така добро да се става. Благодаря. Свекървата, какво ще пожелай за малко семейство? Ами, да са живи и здрави първо. И после дълъг живот и едно бебенце. То ще дойде. Да, искам да дойде. Чакай! Като му Искам дойде. първо да се обичат и да се уважават. Те да са живи и здрави. Друго нищо не им пожелавам. От живота е здраве, по късмета Да. и той е първоначално добре. Абе, живот и здраве като има и те ще бъдат за нататък много добре. Така е. Единият да отстъпва на другия да отстъпва на другия. Така е. Така ли е, Марко? И вие да бъдете плътно до тях. Ние сме винаги до тях. Да. Добре. Може ли да се сила на Бог? Разбира се. Майката питайте какво Какво ще пожелай за малко Да семейство? пожелая да са живи и здрави, да се обичат и аз пожелавам да си имат едно бебенце, момиченце. Нашия мъж Какво да им пожелая? иска да има момченце, Да пишка са да има. много щастливи да са. Двамата. Да. Друго няма какво да пожелавам. Добре. Няма да забравя. Коя мама? Другата роля.
Или не, аз ще кажа на бати. Той има голяма Я глава. там е, че